гайката ти. Давай дискриминирай гайката. Версия 5 не мога да я грундираш тук. Има ли сигнал в момента? С същия сигнал. Уха! Този ще скъса главата. Аз за разлика от вас тествам 360 градуса. Така, добре, я тествай върху гвозди. Ей къде е прав тук, прав. Ей къде. Я тествай. Уха! Това го реже. Вие това значи реже желязо. Чакай, ме, ти знаеш човек с режи камъни. Ти ама ли виж, че кога реже и кога не реже. Ами как те е сгънно на теб, така го казваш. Добре, в момента реже ли не реже? Режи, ма сега правилно, режи. Когато тягните режат, ти не искаш да го признаеш, че тягните апарати по този начин режат. Не, по-дълъг мак. Завърти сега. Дай там на парата, дек. Ако му спрата е 20 см, тя голяма пара, 50 евро. Само да видя само нещо само. Дай един дол няма да е фани. Няма. Малка е, да. може да спре само с... Трябва за големи бучки. Дълъг мак, дълъг. Може ли само малко, колеги? Малко, ако обичате, Добре, хващаме го сигнал в момента. дай съм същия сигнал там. Същия мак там. Същия, не по-бързо. Добре, така добре ли? Тръпни малко назад. Добре ли? Тръпни назад, сигнала е там. Така добре ли? Тръпни назад. Така е добре. Но тук има перон. Има перона, махнете го. Сигнал ли? Чакай, ви махате теста, как още? Дава ли в момента? Тести си те измахнаха да ти теста. Дай напред малко. Така, Назад. така, Назад, дай. така. Там. Просто гайката на дълбоко ти не LTD. можеш да я хванеш, затова дава такъв слаб сигнал. Водо, монета, хваща ли в момента? Хваща ли идеално в момента? Стига помпите съм ти навърху сигнала, движи нормално, Как бе. човек? Какво? Не вижте, че я хваща колко трябва в момента. Добре, дай само за мен. Леко за най-правилно ги движиш сигнали, защото... Ами толкова не ги движиш, тъй не знаеш какво хващаш. При помпи на тия наляво и наляво. Това е само да... Не, аз за друго, аз казвам, че хваща, обаче гледай само. Ние нямаме претенции, че няма да имаме фалшиви сигнали тук. Хваща се. Окей, да, чакай, Намерно сигнал, който е достатъчно. Да, добре, Няма какво да се заблуждаваме с индукционен баланс, някакви велики чудеса тук не могат да станат. Въпросът мах права са. Така ли права? В момента няма сигнал тук. Как ще няма сигнал? Тя тази гайка никой не спира да свири. Стига аман с тези Същия гайки. номер аз го направих с года. Не, ти направи така, така направи. Ами, преразлично. Съгласен ли си? Чакай малко са. Няма различно. Значи движиш антената така. Чакай малко. Какво е това? Какъв е мах? Чакай са, колко сантиметра мах? Така. Просто сигнала е силен, защото това е по-голям. Да, защото сигналът нямаш дискриминация, това искам да ти кажа. Ти ако знаеш какъв късмет е, Но когато движиш, мах се не търсиш, а не така. Не, това не е мах. Аз това рекатера или тече дискриминация, това искам да изчезва. Мисля, че ти го Абе стига бе, нищо не ти пречи, виж какво прави. Какво ти пречи? Трябва всичко ти пречи. ако не става за работа на конкуренция то от всяка трябва да свири. Една трябва да бъде и свири. По-дълъг мак прави, по-дълъг мак. Каквото всички това фащаш и ти. Против, въртело ми се 360 градуса. По-дълъг мак прави човек. Така, дай са ето, по същия начин. Не, по-бавно, ти там деш бавно. Така, дай на 360 градуса. Долу, стигай. Ти просто видиш горе, защото това е сам сигнал. Не удреш, това не удреш, това е мое. Добре, дава ли това в момента? Ама ти не го... Не, със Ама сигнала вода, е аз същия номер. Сигнала е тук, не е същия номер. Няма номера, С няма года номера. аз го правих. Ти тук слагаш долу ниско, а тук дигаш. Това правиш. Айде, дай сега. Дай. Айде, това ще раз да видим какво дискриминираш. Това принципално ще да не се го изгледа дискриминира. Не се настрава, Ти не знаеш кой има да Добре, дай да видим как ще го това. Не е цветен метал.
По цветово, що ми... Добре, минете отгоре да има как да.